Здравейте, хора! И здравейте, хора! Днес ще пием спрайт, ще едем киткат. На това каза киткат гушето. Добре. Така, ще ядем чънки киткат на Формула 1. Спрайт. Киндер Джой с динозавърче и някакъв човек. Ето, хора. И сега ще си отворим Kinder Joy. Ама това е спрайт. Добре, както и да е. Това е от тук нататък киткат, а това е Kinder Joy. И аз ще си отворя Киндер Джой. Много е satisfying. Но satisfying ще я повърнеш, докато се оригваш. Тати вика, аз като се оригвам много силно и баща ми само вика, дай-ко беше повърнеш. О, не, всички се махнаха. И по-добре. Той само седи. Не! Хора, идва дебелото човече. Това е 40 кг дебел човече на 5. Искаш ли си слънцето на моя живот? Тогава стои на 150 милиона километра от мен. Кого? Абе, кой е спил си? Брат ти, нали вчера пред нас се насра, после натежа. Да бе, нали с твоето гъшешко? Не мога да се петяш. Брат ти отблиза от сладоледа и... Брат, какво ти става? Навърно, все едно ще повърнеш докато пърдиш. Гледайте. Много вкусен спрайт. Кое е спрайта? Това е спрайт, бе. Това е киткат, майче. Да, това е киткат. Това какво е за последно? Киткат. Да. Това е спрайт. Това е Kinder Joy.